наистина трябва да излезем и да си върнем това, което откраднаха. Защото тя работата е много сериозна. Ние след 20 години ще сме роби, ама на истински роби, заключени някъде, бити, изнасилвани и измиращи от хиляди безброй болести. И никой нищо не може да ти помогне. Това е нечовешко. В тези години да се разпродават такива работи за някакви си без пари, да се ограбват хубавите почви на България, да се съсипват водоемите на България. И какво няма да се дигат тока и водата, бе, и хляба? Защо сме толкова прости да мълчим, бе? Защо? Никакви сме, цигани ли сме, българи ли сме, какви сме, че мълчим, бе? Колко още трябва да търпим тая мизерия, бе? Защо всички българи работят и само в една-две сфери, а не се развиват и в хиляди, десетки сфери? В две сфери. В строителство работите и IT специалисти. Само това сте останали. Строители, IT специалисти. Усещате ли как ви идва края? Не усещате, нали? Не го усещате. Не го усещате, ама ще го почувствате върху себе си. Защото мълчим и спим. И оная свиня и другата свиня, защото той Бойко Борисов да не е по-слаб от Пеевски. Същия, на килограми са еднакви. По 200 кила шопари са. На тях им е много готинко. Ма на нас не е готино. Защото вече от този месец ко плащаме. Аз до сега не ми стигаха парите. От сега нататък вече ще вземам заем да си покривам сметките. Хубаво. Ще вземам. И от кой вземем? От Бойко и от Пеевски пак, защото банките тяхни. Нали? Каква икономика има тая държава, бе, хора? Каква икономика? Има само грабеж. Раз икономика. Турци и цигани имат повече права от вас. И сирийци. И сирийци.